Здравейте, мили деца! Миналата седмица ви прочетох една народна приказка от сборника на Ран Босилек, първа част. Днес ще прочетем друга приказка от втората част на сборника Ран Босилек. Умно овчарче. Младо овчарче пасло стадо край царския път. Хрупали овцете тревица, овчарчето се подпряло на кривака. Мислило си нещо. Изведнъж скочило, ударило си калпака о земята и викнало: "Отгатнах! Отгатнах!" Тъкмо в той време минал царят в златна колесница. Подплашили се конете от калпака на овчарчето, втурнали се, не могат да ги удържат. Като окрутили конете, царят дал знак да спрат. Пратил да повикат овчарчето, довели го, взели му калпака. А царят го попитал сърдито: "Защо подплаши конете, момче?" "Не съм искал да ги подплаша, царю. Аз отгатнах една гатанка, зарадвах се, ударих си калпака о земята, не помислих, че ще оплаша конете." "Каква е тая гатанка?" "Ще я кажа, царю честити. Кое е това нещо, дето е от човек по-високо, а от кокошка по-малко?" Замислил се царят, не можал да отгатне. Попитал царедворците, що били с него, и те не отгатнали. Обърнал се към момчето: "Кажи, момче, кое е това нещо, което е от човек по-високо, а от кокошка по-малко?" "Калпакът, царю честити. Нали е по-малък от кокошка, а като го нахлупим на главата, става по-висок от човека?" "Така е", рекал царят. "Ти си умно момче. Прощавам ти, дето подплаши конете. Вземи си сега калпака и си закарай стадото, а утре ще пратя да те доведат в двореца. Ще ти поръчам нещо. А ако го изпълниш, ще те наградя богато." Завели на другия ден овчарчето в двореца. Царят му рекал: "Искам да ми намериш едно агне, но да не бъде бяло, нито черно, нито сиво, нито шарено, нито пък да има какъв да е друг цвят." "Добре, царю честити", поклонило се овчарчето и си отишло при стадото. На сутринта дошло пак в двореца. Пуснали го при царя. "Намери ли такова агне?" го попитал той. "Намерих, царю честити. Затворих го в кошарата. Можеш да пратиш човек да дойде да го вземе. Но не го пращай в понеделник, нито във вторник, нито в сряда, нито в четвъртък, нито в петък, нито в събота, нито в неделя, а в някой друг ден." Засмял се царят. Харесал му умният отговор. Повикал един царедворец, рекал му: "Вземи на това момче калпака и го напълни с жълтици." Напълнили на овчарчето калпака с жълтици, купило си то вакло стадо и станало прочут овчар, най-прочутият в царството.